ден на приятелите на плуването с второто издание на подкаста Плуване и водна топка, който се прави от едноименното списание и от сайта bgswim.com. Много ми е приятно да представя участниците в този разговор. Петър Мицин, който за пълната общественост не е необходимо да казвам какво постигна той през тази година, но все пак европейски, световен шампион за юноши и за младежи и световен рекордьор на 400 метра свободен стил за юноши. Неговият личен треньор и така... Здравейте, Николай Вакареев, който стана първият треньор в плуването, който спечели приза за най-добър треньор на годината на Вестник Труд, а в същата анкета Петър Мицин получи тази хубава статуетка като спортист номер 3 на България за 2023 година. Тук е, разбира се, и колегата Василен Димитров. И всъщност това е формата на днешния ни разговор. Поздравления от мен за историческите успехи, спорна и успешна олимпийска година. Как гледате на тези признания и награди, като крачка към следващата цел или като на признание? Първо като признание, но и като задължение. Защото това нещо като награди, които получихме тази година на база на нашите резултати, е и задължение за следващите наши плувания, които предстоят тази година, особено олимпийската ни година. Колко време успяхте да починете? След европейското бях му дал една седмица почивка и независимо, че имаше празници, ние почнахме да работим за следващия цикъл, тъй като много близо състезанието в световното първенство в Доха. Само 2 месеца имаме време за подготовка и почивката беше много малко. Това е календара на световното плуване, объркан все още заради ковида. Затова ще имаме световно първенство през зимата на 50 метров басейн, което предстои сега в Доха. Така че, тъй като ние ще си говорим само за плуване тук и малко ще се опитаме и малко да навлезете в малко по-специализирани въпроси, затова бих желал да ви попитам и двамата. Плуването е такъв спорт, в който се планират резултати, когато се тренира. Нали така? Да. Гонят се резултати, а вече какво този резултат би дал като класиране на съответното състезание, това е вече въпрос на конкуренция, на представяне и на много други фактори. Бих желал честно и двамата да ми разкажете и да ми кажете, планирахте ли тези резултати, които се случиха през лятото? Говоря за резултати, а не за класиране. Аз като треньор, на базата на това, което той плува миналата година на Европейското първенство, където там стана четвърти на 200 метра. Говорим за миналата, по-миналата. 2020, да. 2022, точно така. Там не можа да участва на 200 крол и въобще кролови дисциплини. Остана само делфина, защото бяха в един и същи ден 200 метра крол, където мислихме да участва. И така, на базата на тези резултати ние прогнозирахме едни времена резултати, които да ни дадат влизане в тройката. Но чак такива постижения, които даде особено на 400 метра, 800 никога също не сме планирали да участваме, но така пуснах на един турнир в Одрин, мисля, че беше, където изплува много силен резултат и решихме да го пуснем и на 800 метра, тъй като при нас, освен че се планират резултати и знае се има метър и хронометър, имаше и ранглисти, които излизат в европейските страни, там, кой ги води там в статистиците. Добре, че ги има. И излизаше, че той в първите така 4-5 места се движи на 200, 400, 800, на 200 делфин. Така че предвиждахме не толкова силни резултати, честно казано. Той там на самото състезание просто надмина себе си и беше в отлична форма. И той така показа един силен характер, едно голямо спокойствие, една увереност в себе си. И проведе състезанията изключително мотивирано, изключително точно, най-вече за това, защото спази всички мои указания относно отделните отсечки, тръгване и плуване в самата дистанция.
като такова беше като по часовник. Да се включи малко и той да каже. Ами, здравейте на всички. Думите, които моят треньор каза, са вярни. Наистина доста беше отлична миналата година, 2023. Успях да покрия нормативите си, които ми дават право на участие на Олимпиадата в Париж, която е тази година. Както той каза, по часовник си изпълних указанията му, особено на 400 свободен стил. Точно ми беше казал да изплувам ситуацията по 56 секунди и точно по толкова ставаха. И после като изплувах и ми разказваше за моите плувания, даже самия аз не можах да повярвам, нали, че съм го направил точно по часовник и съм наистина доволен от случилото се. Много е показателно, че видеото от плуването ти на 400 метра свободен стил от световния рекорд, мисля, че вече има над 500 000 гледания, което излезе в Facebook и в YouTube, което показва и една много голяма съпричастност въобще на спортната общественост в България, не само на тези, които са изкушени и които са фенове на плуването. И това всъщност е също една много, много голяма оценка за това как се приема това, което вие направихте. Ти какво смяташ по този въпрос? Ами наистина това са половин милион гледания и се радвам, че хората проявяват интерес към плуването ми. Наистина времето е доста бързо, 3.44. Ще се надявам да успея да го подобря живи и здрави, но се иска наистина много труд, за да достигна пак тази форма върхова и да успея да се представя на отлично ниво. Говорейки за подготовка, е ясно, че треньорът планира да се случи пиковия момент в най-важното състезание. Но миналата година вие направихте на няколко пъти тази спортна форма. Как се запазва спортната форма за такъв дълъг период от време? Ами аз също така беше много голяма дилема, трудна пред мене да се умеем да участваме на всички състезания, тъй като от европейското до световното, което бяхме планирали да участваме, имаше 2 месеца и бях по-спокоен, че всичко ще бъде наред и че ще можем да се умеем, ще му дам няколко дни почивка и след това наново ще възвърнем част от формата, която можем да поддържаме. Но изненадващо тогава вкараха и състезанието от 19-23 години, което не беше предвидено в програмата на федерацията. Той излезна с някакво решение на Световната и Европейската федерация най-вече. Плюс да той беше под възрастта. Да, той беше под възрастта. Европейската федерация даваше право на под 19 години по един състезател от държава да имат право да участват. И така решихме тъй като другите добри наши състезатели в тази възраст, които са наистина силни, като Йордан Янчев, Тонислав Събев, и Калоян Левтеров и този от Варна Тея участва. Там те не отидоха да участват на световното за мъже и жени. И така се взе решение от федерацията да отидат и да направим едно силно участие, тъй като те са много добри състезатели в тая възрастова група и най-вече да участваме в щафети. Да. Като се надявахме щафетите да вземем дори и медал с неговото участие и с там Дениел Нанков и Йордан. Обаче така стана, че щафети нямаше. Бяха направили само миксова щафета, 2 момичета, 2 момчета, което ние не взехме участие. Но и за това се наложи така инцидентно да отидем да участваме по средата на този 2-месечен цикъл и на това първенство. Един последен въпрос, може би, по тази тема, свързана с миналата година. Щеше ли да има световната титла, ако не бяха европейските? Ако не бяха европейските титли... Тоест, вие повярвахте ли си повече, че това е възможно? Той най-вече си повярва, че в момента е силен и най-вече световният рекорд, постижението му даде самочувствие и увереност, че ще отиде на световното първенство и може да вземе, да спечели първо място. Това беше факт.
подхождаше на самото състезание вече уверен, със самочувствие в себе си, че няма значение, че участваха в хората, страни като Австралия, Америка, Китай и така нататък, Япония, които са сила в плуването, подходи съвсем спокойно и уверено в себе си. Участва много така уверено, въпреки че резултата е по-слаб от това, което плува, но това, което казват, че запазване на формата е малко трудно в рамките на 2-3 месеца, особено и междинно състезание, но се умя той да се събере, да се пребори на 400, но беше така вече уморен и тежко му беше, когато трябваше да плува другите две дисциплини, специално 200 крол и 200 метра делфин. Там нямаше 800 метра крол, имаше 1500, където той не участва, но не, 800 си, но да, 800 имаше, но беше така уморен от плуването, предното 402 пъти, голямо първенство, вече не можеш да изчакваш и да се нагаждаш, да си плуваш толкова колкото си иска, трябваше да се плува максимално, защото не се знае какви са противниците от Европа. Ги знаехме, но противниците от другите страни извън Европа и не можах, така беше в по-уморен, не можа да завърши както трябва, специално 800. Може би трябваше да преценя, че на место, може би трябваше да извада 200 метра свободен стил от участието му, за да мога да го съхраня за 200 метра делфин, където и там спокойно можеше да стане първи. А как се прави световен шампион в български условия, реалности? Ами, малко така, тази тема е по-така сложна, но може да се прави, когато попаднеш на един мотивиран и талантлив състезател, когато самото негово желание и самия негов талант и работа, която върши, ти дава така основание, амбиция, че може да се постигне нещо. Търсиш начини, най-вече при нас проблема е не от материално осигуряване на подготовката, на добавки, витамини и така нататък. Имаме много добър екип, много добре направен щаб, в който има доктор с нас, кинезитерапевт. От тази гледна точка лагери, където поискаме не. Проблема е с материалната база. Там, къде трябва да се ходи, да се тренира, там, където има условия. Защото, примерно в Сандански имаме прекрасни условия от месец април до месец октомври накрая. Чист въздух, хубав басейн, но нямаме условия зимата, защото нямаме закрит басейн. Плуваме на открито, студено, дъжд, сняг и така нататък, което не е така добре, за да се води една подготовка, която да е на такова и световно и европейско ниво. И затова сме преминали в условията на провеждане на лагери в места, където има условия за това. Но съответно имаме по линия на федерацията подсигурено всичко. Това задължава нас, треньорите, треньорски щаб, да бъдем много мотивирани, да следим, да се учим, да взимаме новости, които има, за да сме в крак с тенденциите въобще в спортното плуване и да отговорим на тази голяма конкуренция, която в последните години е невероятна в плувния спорт. Да кажете по няколко думи за отделните компоненти, които го правят Сирен Пепи, за психическата устойчивост, за издръжливостта, за техниката, за това да се изправя дори срещу много доказани състезатели без страх. И съответно и той да разкаже малко. Първо той нека да кажа. Ами, наистина за мен е доста отговорно да състезавам с такива елитни състезатели от световния спорт.
гледам да подхождам спокойно, като знам, че мога да се състезавам с тях, да гледам някой друг трик от тях, така да го кажа. Тоест да наблюдавам техните действия, как се държат на състезания, как загряват, как си провеждат плуванията, как правят отделните елементи и аз се пробвам да вземам най-доброто от тях и да черпя знания от тях също. Той е изключително така, беше устойчив, специално на увереност му даде това, че през годината, в началото на 2023 ние участвахме на няколко международни състезания от по-нисък ранг. Имам предвид, единия беше март месец, отидахме да участваме на турнира в Одрин, където направи национални рекорди. Даде резултати, които го вкараха в ранг листата в трето, четвърто, второ място. Това е едната увереност в него и в мене, че можем да постигнем и можем да се преборим за нещо повече. След това участието му Multination в Кипър, където също направи подобри рекорди си, то в рамките на месец след Одрин. И така, продължавайки подготовката, давайки добри резултати и подобрявайки времената си, аз реших, че подготовката и всичко върви по правилен път. Продължихме през месеците май и юни и това на самия него му даваше увереност, че може и е спокоен, че може да се пребори с най-добрите от Европа. И така беше той изключително спокоен и уравновесен по време преди самото състезание, защото той се затваря в себе си, застава настрани, става си слушалките, не го интересува нищо. Идва време да отива да състезава. Както той каза, наблюдава на няколко състезания какво се прави, как се загрява. Той също много добре подхождаше предварително, загряваше себе си да бъде подготвен за самия старт. И така, уверен. Даже първият му старт беше малко напрегнат. Не, че самият той беше напрегнат, но отивайки първо нямахме акредитации, там ни пускаха с един от съдиите, ходеше с него да го вкара, да участва. Някакви проблеми с снимките имаше. После другото, което е, той отива и си слага шапката и му се къса шапката. И почнаха да излизат, да ги представят на старта. Петър го няма. Един от моите съседи каза: господин Петър тича, то беше на 300 метра мястото ни, където ни бяха багажа. Аз седа на трибуните и гледам Петър го няма. Петър тича, взима си друга шапка и в движение тича и слага шапката и застава на купчето. И викам, отиде с плуването, но успя да се събере. Там вече беше, трябваше да плува за финал. Това беше подборните серии. На финала ли беше? На финала. И викам сега, но обаче изключителна психика показва, изключително плуване на базата на това притеснение, което се получи точно при самия старт. Това не сме го разказали до сега, ама викам, беше някакво така, в мене породи съмнение, че ще се провали, няма да мога да проведе както трябва, защото до последния момент можеха и да го дисквалифицират, защото той се върна, в последния момент застана но се умя да покаже. И това вече плуване му даде увереност в другите дисциплини, които бяха след това. И очудващо, че след всяка дисциплина аз предполагах, че ще бъде уморен и така нататък, но той беше в изключителна форма. Всяка следваща дисциплина плуваше все по-добре и по-добре. И особено 400 беше на последния ден. И неочаквано ние гледаме там първо място, да. Има шанс за първо място. Сутринта плува така с резерв. Основният конкурент противник беше до него в коридора, там италянеца, който италянец предните години на европейското и двамата италянци го биха. Да. И така, и той си имаше респект и на следващия турнир, там Multination имаше те пак го биха. Два пъти участват заедно, те се познаваха, но този път той се умя да ги победи. Значи на разгребката основно италианци си да.
А като постави световния рекорд, какво ти казаха съперниците? Освен, че те поздравиха, да, казали ти? поздравиха ме, нали, много се радваха те също и аз го оценявах това, че те се радваха. И си станахме, може би, по-близки, защото, нали, така добиха един вид уважение към мене и съм много радостен, че сега сме, нали, приятели, си общуваме, като се виждаме на състезания. Си говориме, загряваме си, после се състезаваме и това е, нали, една хубава част от плуването. Не е само да се състезаваме, да има, нали, така тази спортна злоба, но и да има добри отношения между състезателите. Всъщност такъв трябва да бъде големия спорт. Да. Такъв трябва да бъде големия спорт. Може би трябва да кажем малко и не малко за Йорданка Пенина, за твоята първа треньорка, която всички ние тук я познавахме много добре. За съжаление, тя вече не е между нас. Ще те моля първо ти да кажеш нещо за нея, като твоя първа треньорка, а после и господин Вакарев, защото вие сте работили много време заедно с нея. И с Хуинди деня, в който правим това интервю, Йорданов ден да е. Йорданов ден, точно така. Точно, да. Тя наистина успя да ме научи на много неща, като основните от които са да бъда дисциплиниран и да правя това, което ми е задала като задача, да се трудя, да полагам усилия, да правя тренировката по този начин, по който тя ми е, нали, казала. Имало е случаи, в които съм плувал, това няма да го забравя, плувах 800 метра така за време да види колко ще изплувам и не й хареса как го изплувах и вика, искам пак да го изплуваш 800. И веднага? Да, просто това може би няма да го забравя. И на всяка цена искаше, нали, да си направя тренировката по подобаващ начин и започнах да свиквам по този начин, да си изпълнявам тренировката. И също тя беше така също скромна и успя също мен да ме научи на това, нали, да внимавам с кого излизам, да си така подбирам приятелите, нали, защото с какъвто се събереш, такъв и ставаш и затова компанията ми беше основно от пловци. Да. Дори и по-големи от мене. Към господин Вакарев, дълги години бяхте с колега с Данчето Пенина. Основна част от кариерата е мина в Сандански. Усещате ли, че имало нещо съдбовно в това, точно нейният състезател да дойде да тренира при вас? Може би да разкажете историята на вашето включване. Наистина, Бог да прости Данчето. Ние бяхме колеги с нея в Сандански. Тя работеше с мен около 8-10 години. Бяхме заедно. Тя е един изключително добър специалист. Данчето беше треньора, с който в момента, в който отидехме на басейна, застанеме и започваме да коментираме теория и методика на плуването. Тя беше изключително ученолюбива, изключително упорита, постоянно търсеше новости, робеше се постоянно в интернет, къде ли не влизаше. И нещо, което научи ново, идва, коментираме го, споделяме го. Не случайно тя мисля, че завърши и направи дисертации няколко в НСА, имаше някакви научни степени, получи. Беше страшно упорита и ученолюбива по отношение на плуването. Изключително добър треньор, защото при нас извади състезатели, които бяха после шампиони на девойки старша, Нина Маринова, Александър Бумбуров. Те са влезнаха в мъже и жени, шампиони ставаха, специално Нина беше изключително талантлива състезателка. Но, за съжаление, така се стече живота, че се премести наново в Велинград. Най-вече не в Велинград, а отиде в спортното училище в Пловдив като треньор. Там продължи да работи и за жалост с този нещастен случай, който се случи с нея, прекрати нейния тренерски път. Но специално за Петър, това беше нейната друга звезда, която тя беше намерила от Велинград. Още на много състезания, няколко състезания тя ми го показваше и аз съм го виждал като дете, там 10, 12, 13 годишен. И най-вече го запомних на едно състезание в Стара Загора. Той беше тогава 13 години и направи страхотни плувания на стоп крол, 100 делфин на малък басейн. Беше изграден и научен да плува перфектно от нея.
основата му е поставена изцяло от нея. И така, че той беше един готов състезател, шампион за възрастите си, в които участваше за деца, за юноши, младши. И след случката с нея, майка му ме потърси, тъй като в това време аз така имах вече славата на треньора, който е треньора на Антон Иванов. Постигнал резултатите на световното първенство в Будапеща. И Петър беше изявил желание, каза на майка му, така ли, че иска да тренира само при мене. При никой друг. Може би и други треньори са го търсили да отиде, но иска да тренира в Сандански при мене. И това е съдбата, която го... майката поема риска, записваме го в спортното училище. Беше трудно, защото там спортно училище, петък, събота, неделя нямаше къде да се спи, спеше по приятели, спеше в нас, в интерната го настанявахме. Трудно, след което майката се принуди да вземе и сестра му, тя също е повкина по-малка, да вземат квартира и да се преместят в Сандански, за да са близо с него, за да има той условия за храна, спане, почивка. И така почна съвместната ни работа. Вече е трета-четвърта година почваме, което аз всъщност надградих това, което беше постигнало Данчето, като резултати. В предишното издание на този подкаст с Иван Цанов, нашия колега и приятел Иван Цанов, той сподели, че е имал разговор с Йорданка Пенина доста отдавна, не конкретно за него, а по принцип и доста така дълъг разговор, който е прераснал в спор между тях двамата. И Данчето Пенина е отстоявал мнението, че в България може да бъде не само открит, но може да бъде развит и може да бъде направен световен шампион по поле. Иван абсолютно честно се призна, че той категорично не е мислил това нещо и тогава въобще не се е убедил, след като са говорили, но всъщност тя се оказала права и е пророчески това, че точно той направи това нещо. Петър Мицин, точно така. Така че и светла и памети на нея, днес е Йорданов ден, така че наистина прекрасно е това, че си спомнихме и за нея. Споменавайки за твоята майка, би ли казал малко повече за твоите родители, които са били също бивши спортисти? Баща ти е бил състезател по ски, биатлон, съответно и ти си бил на този път. Да станеш, майка ти е била лекоатлетка. Да, така е. Даже и баща ми по едно време и с плуване малко се занимава, но не толкова колкото с ски биатлона. Майка ми е... Да кажеш техните имена. Да, баща ми се казва Петър, майка ми е Таня. Като майка ми в леката атлетика се състезава на 1500 и 3000 метра. Като баща ми също е доста издръжлив на ски биатлона, понеже там ските са изключително издръжлив спорт. Тоест този витален капацитет и издръжливост е наследен. Да. И така малко или много съм взел от тях каквото мога и съответно го прилагам сега в плуването. Ако беше останал в биатлона, щеше ли да бъдеш в десетката на годината за спортист? Не мога да кажа, но просто тренирал съм ски по едно време, но понеже още тогава бях в Вениград и там нямаше толкова огромен избор от спорт. Имаше плуване, ски, футбол и може би изпускам някой още един спорт, но ските се научих колкото да карам, не е нещо да... Да ти помага на Бел Мекен сега. Да, абсолютно. Но видях, че не ми се получаваха там нещата с ските и се върнах обратно на басейна. А в други интервюта си им споделял, че в началото даже по-трудно си тръгнал с плуването, водата ти е била студена, дал си назадна. Ами да, разкажи за този любопитен момент. Да, понеже като малък, изобщо не приемаха плуването на сериозно и това е хубаво, че на Йорданка, Пеня, моята треньорка, ме научи на дисциплината и на изпълнителност. Но полека-лека с времето започнах да се адаптирам, така да го кажа, към водата, към басейна. В началото постоянно ми влизаше вода в носа, в очите, очилата ми бяха просто, да кажа, не за моята глава, но се научих да плувам и да се върнем в настоящето. Да се върнем в настоящето. Господин Вакарев, ако трябва да разделиме компонентите техника,
функционален капацитет, психическа издържливост, къде са обръщания, стартове, къде според вас са най-големите резерви или това е комплекс, или това е комплекс от неща? Първо е комплекс от неща, където може да се работи. Значи, мога да кажа, че елемента старт е най-слабото му място, където има малък резерв. Всичко останало, така може да кажа, че техниката му на плуване е добра. Има много малко неща за корекции, но изключително добър и добра техника на връщане има той. Много е силен там и то се вижда и на самите състезания и клипчета, които гледаме, нали, участието му на Европейското първенство, най-вече телевизионното клипче, как там той печели на противниците си в самото състезание. Психическа устойчивост също трябва да поработиме, тъй като вече влизайки и участвайки на голямото първенство, европейското, което беше на малък басейн, за мъже, той там самия и той си така го наблюдавах как се държи, как не беше същия, какъвто беше на европейското за юноши на световното за юноши. Беше изплашен, беше притеснен, беше по-свит, нямаше това самочувствие, с което беше там. И върху този елемент трябва да поработим, защото юношеското първенство свърши. Годините му вече станаха. Да, може да участва на юноши до 20, младежи вече до 23 години, ако го има това първенство, да, но вече е в мъжете. Там конкуренцията, битката е жестока, голяма и този страх, който показа на това първенство, трябва да го преодолеем и трябва да работим в тази насока, защото това му повлия за по-доброто плуване. Той плува там добре, но не съм доволен от самите резултати, които може би бях планирал по-добро плуване като това. Имаше малко моя грешка, имаше шампионат пак преди самото европейско, където той така преплува 2-3 дисциплини много силно и натрупа според мен малко умора, която си оказа влияние върху участието на европейското първенство. Това е моята грешка, която аз си взимам така поука, че такива грешки и такива неща повече пред голямо състезание, такива участия да не правиме, защото да се създава проблем. И няма как да не кажем нещо за предстоящите олимпийски игри. И световното, но все пак този сезон, тази година, най-важното са олимпийските игри. Като аз съм убеден, аз го казах онзи ден и на награждаването на церемонията за най-добър спортист на България, че съм убеден, че пред Петър има хоризонт най-малко за две издания на олимпийски игри, да не говорим за повече. Да, наистина Олимпийските игри, това е върха на един състезател, върха на един треньор, като постижение, като резултат. Това всеки се стреми, 4 години подготовка прави, за да отиде и участва успешно на голям форум. Най-голямото спортно мероприятие в света, което се провежда, това са Олимпийски игри. Подготовката изцяло ни е насочена за там. Сега, както казахте, поради COVID, поради това, че да не се събират двете първенства близо в световно и Олимпийски игри, се провежда в един необичайно време за провеждане на световно първенство. Не само за първи път, 3 поредни световни първенства. И сега пак след 2 месеца имам участие от Европейско първенство, мъже, жени, световно първенство е пак малко време за подготовка и така нататък, но основната ни цел, която ще бъде на това световно първенство, да отидем да участваме, това е той като най-добър на 200 метра свободен стил с рекорд, който има и времето, което има, и да направим щафета 4 по 200, която да се опитаме да влезнем в 16-цата, което дава право за участие. Само една скоба да обясните малко повече за регламента за покриване на квота при щафета, защото там е по-непопулярно за широката аудитория, но също време е интересно. При щафетите са определили Световната федерация участие на Олимпиада да получават първите 16 от Световното първенство. 4 по 200, 4 по 100 свободен стил, 4 по 100 смесена, миксовите щафети. Първите 16 щафети отиват и участват на... Първите 16 сега от Доха? От Доха. Да. Първите 3 мисля, че от
Фукуока Да. са признати, сега остават 13 щафети, те не участват в класирането първите 3, остават 13 щафети, 13 свободни места има. Да. И ако се умееме да направим щафета силна, като там вече ще участват двамата Калояновци, Левтеров и Братанов и Йордан Янчев, съответно и той, да се опитаме да покрием норматив, което да направим Всъщност участие. норматива е класиране. Да направим класиране. Ако се умеем да направим класиране и това е показател за добро ниво, не само вече За на цялото един или българско някакъв, а плуване. за цялото българско плуване, защото щафетното плуване е показател за мащаба е по-широк от така, листа от състезатели за всеки един спорт. А други щафети ще пробваме? 4 по 100 смесен или микс? Други щафети нямаме. Не можем да пробваме, защото Миксова отива само участва на световното сега Диана. Да. Само Габи. Диана Няма как да се защото съберат има училище в Татите в университета, не я пускат и не можем да направим миксова щафета. Така че 4 по 200 само. И това е всъщност основната ни цел сега, с която да го готвим, за да отиде да бъде подготвен добре за 200 метра крол. Може би 100% ще плуваме 400 крол. 800 не, може няма да се такова. Не знам дали да направим опит да видим. Ако има разстояния, почивни дни, така не са близо някои от дисциплините, които ще плуват, да плува и 200 делфин, защото там е близо, можем да се пробва и за квота. Да кажете, кои са другите български състезатели на световното плов? На световното другите, които се участват, както каза жена е Габриела Георгиева, Любомир Петропов, Тонислав Събев, Калоян Левтеров, Калоян Братанов и Йосиф Миладинов. А И треньорския- Петър Мицев. А треньорския щаб? Тренерски щаб сме Кристиан Минковски, аз и кинезитерапевта Мари Иванов. Отиваме, сега вече едно е хубавото, че на всяко голямо състезание, вече от тази година и по-миналата, имаме с нас и лекар, и кинезитерапевт, което е един плюс. Веднага може да реагираме, както всички добри отбори водят със себе си. Къде са резервите за още квоти да вземем? Квото определено на база резултата, който показа Габи и Диана на европейското, на малък басейн, имат изключително голям шанс, голям приръст сега, показа и Калоян Левтеров, той също има шанс да покрие норматив, Любомир Петропов, Йосиф вече има и Петър. Това са хората, които са близо до покриване на норматив. Това ще бъде вашата трета олимпиада, колкото си спомням, на която ще бъдете. Четвърти участник имам, Да. За трета, на която ще бъда. И с Чакай да различни... видим, не се знае още кои ще Живи и бъде. здрави. Защото ако имаме един-два състезатели, ще видим как. С различни участници, поредни олимпиади, като в едната имаме Венци Едарски, участник в плуване в открити води. С какво тази ще бъде по-различна и този богат опит на най-големия спортен форум? Какъв плюс ще бъде за... Значи имам Венци Едарски, участва в 2012 в Лондон, класира се 27 на 1500 крол и след това 2016 година участва на 10 км, както казахте, в Рио, където направи едно много добро класиране, което така не беше много добре оценено, в смисъл такъв, че наблягаше Той се, че тогава ще бъде. 15 ли беше? 15 стана. Вниманието беше съсредоточено върху участието на Нина и това, но Венци се класира по-добре. И което за мен беше един голям успех. 15-то място на Олимпиада в плуване в открити води. След това участвахме в Токио. Тогава мой състезател беше Любчо, който също направи полуфинал, който направи след Йосиф най-добро класиране. 15-то място, полуфинал, също изключително плуване. Даже неговия резултат сега е норматив, който постигна сега е норматив за участие на Олимпиада. Се надявам, че той си остана там в Америка да плува. Се надявам да покрие норматив, след като това е времето, което той го е постигнал преди 3 години.
за да видим как върви подготовката му. Пробва се декември месец, не можа да покрие. Сега на световното ще бъде така мотивиран, но най-добре е общо взето сега на световното може да се направят квоти, защото това напрежение постоянно да чакаш на това състезание да стане, на другото да стане, изнервя състезател, изнервя треньора, нарушава се, накъсва се подготовката и в общи линии много трудно се получава покриван норматив. А сега покрит норматив вече можеш спокойно да планираш нещата си 5 месеца назад, да си подготвиш, да си планираш къде ще отидеш на лагер, къде ще отидеш да участваш на състезание, как ще продължат нещата. И съответно тая олимпиада, която питате, ще бъде изключително силна, защото страшно много се повиши конкуренцията в плуването. Страшно много страни, разшири се географията на плуването, влезнаха много страни, които олимпийски шампиони от Тунис, от трето, от пето, от някъде изкачат хора, които нямаше сега на световното за юноши на 50 метра свободен стил, къде ги победи, той беше от Суринам, не от Тринидад и Тобаго. И беше едното момче, той ги победи някъде. Излизат страшно много силни състезатели и класирането, целта ни, която да бъдем вече за класирането на Олимпиада, ако можем да направим финал, на участие на 400 там кроло, 200 кроло, ако участваме на 800, ще бъде изключителен успех за нас. И това ни е целта всъщност, да? Планираме постижението, което да даде горе-долу, да кажем 3.42,5, 3.42,5 ще е време, което ще даде, може би ще се направи. Понеже сме към края на нашия разговор, генерално за участието на българския плувен отбор на Олимпийските игри в Париж, какво ще приемете като добро представяне? Ами, това, което казах първо да направим, както на предната олимпиада, 5-6 квоти. Предната олимпиада имахме 5 състезатели, участници на олимпиада. Това беше един от спортовете, който имаше, може би, най-много участници, като изключим ансамбъла, гимнастиката, които са с, вече в ансамбъл 6 човека, 7. Това е факт, ако можем и сега да го направим. И знаете, че това, което планираме и искаме с него да постигнем е едното, другото е другия наш състезател, изключително талантлив и най-добър в последно време, защото това е Йосиф Миладинов, който знаем, взема финал на Олимпиадата, медалист от Европейско първенство за мъже, което е успех, който само той го постигна 21 година. Така че резултата му е много силен, който също му гарантира пак, ако го повтори и малко го подобри, му гарантира също финал. Той също е потенциален състезател, който може да покрие да влезне на финал. Добре, благодарим ви за този хубав разговор и желаем успех не само на вас, а на цялото българско плуване, не само на националния отбор, на цялото българско плуване, за което се забелязва, че има така едно насищане в някои от дисциплините доста добро и има израстване генерално в някои дисциплини, но това е тема на друг разговор. Голям възход, особено в малките възрасти, тия, които са вече 15-16 годишници сега на това първенство на шампионата, който беше на ноември месец, и имаме изключително силни резултати. 29 рекорда се поставиха на състезанието от младша, старша и мъже и жени, което никога не е било до сега. Добре, още веднъж ви благодаря. Благодаря на вас. И ние благодарим.